Къде припускаш, богатиро, с това тежко снаряжение? А ти на къде припускаш, ловецо? Аз първи попитах, ти първи отговаряй. Където ми видят очите, необятна е руската земя. Все ще се намери място и за мен. А откъде идваш? Виждаш ми се уморен, като че ли цял ден си препускал на богатирския си кон. От Киевград. Бягам от княз Владимир. Защо? Голям неблагодарник излезе. Събрахме се всички богатири. Изгонихме татарските орди от града. Спасихме двореца от пожар. Възкачи се Владимир отново на престола за царува или на тири. Как така ви на тири? Така, един по един. Много скоро забрави, че ако не бяхме ние с Иля Муромец, отдавна щеше да гние в гроба. А къде е Иля? Не знам. Внезапно изчезна. След като Владимир си сложи короната, Иля Муромец изчезна. Може да го е натирал като тебе? Сигурно. Нали ти казах, че неблагодарен княз излез? И всички богатири ли напуснаха града? Всички, аз съм последният. Все не ми се разделяше с красивия Киев. Или с красивата княгиня. Ох, и ти... ти красива е, красива е. Ама баща е зъл. Казват, че била умна. Умна? Може. Не знам. Аз не съм разговарял с нея. Само я гледах. И това ми стига. Цял живот ще помня очите й. Сини. Като небето. А щом те погледне... И какво? Все едно, че ти говори. Такива очи никъде няма да срещнеш. А ти накъде? Отивам да ловя мечка стръвница. Ще дойдеш ли с мен? Помощник ми трябва. Дарено. И без това няма за къде да бързам. Тогава напред. Напред. Ох, че е тъжно днес в двореца. И вчера беше тъжно и пусто. И завчера. Нито един богатир не поглежда към Киев. Какъв княз съм аз? Княз самотник. Няма с кого да се съветвам. Няма с кого да пирувам. Няма с кого да ходя на лов. Защо заключи Иля в дълбокия зимник? Той беше добър съвет. Свършена е вече Силя. Не ми припомни за него. Сигурно вече е умрял. Умрял е. Кой сега ще защити Киевград от враговете? Грешка направих аз. Голяма грешка. Князът няма право да греши. Тихо, тихо. Той трябва да съди умно и справедливо. Тези камбани ме подлудяват. Защото ти напомнят колко жесток беше Силя. Постави го в дълбок зимник. Железните решетки заключи с катинар. Затрупа ги с дървета, с коренища. Засипа ги за здравина с жълт пясък. При Иля не може да се промъкне дори сива мишка. Стига вече! Кой сега ще се застъпи за руските хора? Кой ще ни спаси от грижи? Млъкни! Не мога повече да те слушам. Отивай в покоите си и ме остави сам с мъката. Иля! Иля Муромец! Иля! Събуди се, аз затваря! Иля! Иля! Донесох ти храна и сладки медовини. Задрямал съм. Сънувах сън. Лош съм. Татарите тръгнали към Киевград.
Какво става, малка княгиня? Истина ли е това? Ох, Иля, княз Владимир, баща ми, по цял ден седи горе в стаята си, потънал в мрачни мисли. Няма с кого да се съветва, няма с кого да ходи на лов, само камбаните от черквите слуша и въздиш. Градът помръкна като пред буре. Какво ще се случи, никой не знае. И майка ми, княгинята, е тъжна, все плаче. Хайде, хъпни си. Сили събирай. Само ти можеш да спасиш Русия от враговете. Жив и здрав съм аз, благодаря и на теб. Не се оплаши от гнева на баща си. Взе ключовето от майка си и заповяда на верните си слуги да изкопаят тайни подземни входове до тук. Смело, момиче си ти, Маря. Смело и умно руско момиче. Благодаря ти за хубавите думи, Иля Муромец. Сега трябва да се качвам горе, за да не ме потърси княз Владимир. Още малко ще поседиш в тази тъмница. Пък после ще видим. Ще си мисля нещо. Господарю, господарю, дошъл е бързоходец от татарите. Ти ли си княз Владимир? Той самият. Коленичи пред него и пред княгинята. Аз съм бързоходец на княз Калин и няма да коленича пред кунския княз. Още коленичиш, ще коленичиш. Какво каза сива мишко? Не виждаш ли, че съм висок като стар тъпа главата ми? Прилича на бирен котел. Само като замахна с ръка. Какво искаш, пратенико? За какво си дошъл? Моят господар, непобедимият цар Калин, изпраща тази грамота. Аз, цар Калин, управлявам татарите, но татарите ми са малко. Искам Русия. Предай се, киевски княже, или цяла Русия в огън ще хвърля. С конете ще я погазя. Селените в каруци ще впрегна. Старците и децата ще посека. Тебе ще накарам да ми вардиш конете, а княгинята да ми пече банички в кухнята. Чуваш ли? Княгиню Апраксио, цяла Русия в огън ще хвърля, с конете ще я погазя. Тебе ще накарам да ми вардиш конете, а княгинята... Княгинята да ми пече банички в кухнята. Какво ще правим сега? Лошо. Лошо, княз Владимире. Прати да извикат богатирите. Разсърди ги аз. Всичките богатири прогоних и сега няма кой да ни защити. Верният Иля Муромец наказах с глупава смърт. Уморих го от глад. Слуга, повикай тук Маря. Слушам, господарю. Какво си намислил, княже? Върви да се приготвиш за път. Какъв път? Къде ще отидеш? По-тихо, по-тихо. Ще бягаме от Киев. Това е недостойно, съпруше. На кого ще оставиш Русия? Или искаш татарите да опожарят цялата руска земя? Княз Владимире, упомни се. Не приляга на един владетел да изоставя народа си в беда. Ти да не искаш да печеш банички на цар Калин, аз конете да му вардя. Казах вече, ще бягаме. Викали сте ме, татко? Да, да. Чети. Чети какво пише тук. Какво е това? Грамота от татарския цар. Чети. Чети на глас. Да. Още веднъж да чуе майка ти. Селените в каруца ще впрегна, старците и децата ще посека. Татко! Татко, изпрати да видят Иля, може да е още жив. Изпрати слугите да видят Иля. Изпрати ги, татко! Хайде, всички да слезем в тъмницата. Жив е. Жив, жив. Жив, ето жив. Господаро, жив е. Иля Муромец е жив. Поклон на теб, Илюшенка. Татарската войска е обсадила Киев. Помогни ни, Илюша. Излез от зимник. Защити ме.
твоя заповед аз прикарах 3 години в тъмницата. Не искам да се бия за тебе. Поклон на тебе, Иля Иванович. Защити мене. Заради тебе няма да изляза от тъмницата на вън. Поклон на теб, Иля Иванович. Не заради княза. Не заради княгинята. Не заради мене, младата. А заради бедните вдовици. Заради малките деца. Излез, Иля. Защити руските хора. Родната Русия. Права си, Маря. Я пригответе ми коня. Хайде, конче, препускай, Боришка. Заведи ме право в татарския стан. Ето ни в широкото поле. А това пред нас трябва да е татарския стан. Не се дърпай, Борушка. Татарската войска чет няма. Сивата птица, дето лети над нас, не може да я обиколи за един ден. А бързия кон не може да я обходи за една неделя. Какво да се прави? Път назад няма. Напред към златната шатра на цар Калин. Ех, паленце, какво търсиш моята шатра, а? Налиташ върху големи кучета, а? Как ще се справиш с мене? Аз съм като столетен дъб. Нозете ми, панове, кленови, ръцете ми гребла елови, главата ми меден котел. Единият мустак златен, а другият сребърен. А? Ще те сложа на едната си длан, ще те плесна отгоре с другата и ти ще станеш на пихтия. А ти, цар Калине, много бързаш да се хвалиш. Аз не съм голям богатир. Аз съм казак Иля Муромец. Пак не се боя от тебе. Славният богатир Иля Муровец. Ела! Седни до мен, край дъбовата маса. Яш моите сладки. Пи от моите вина задморски. По цялата земя за тебе приказват. Не служи само на руския княз. Да служи на мене, царя татарски. Русия не е имало изменници. Не съм дошъл с тебе да пирувам. Аз съм дошъл да те прогоня от родната земя. Ух, славни руски богатирю, Иля Муромец. Аз имам 2 дъщери. Плитките им са като гарваново крило. Очите им са като цепнатинки. Дрехите им са нашити с бисери и скъпоценни камъни. Ще ти дам оная, която ти хареса. Ще ми станеш зет любим. Плашил задморско. Оплаши се от руския човек. Излез по-скоро на смъртен бой. Ще извадя богатирския меч и ще го сватосам за твоята шия. Още бе, селендурина, с меч ще те насека, с копия ще те пробуда. От косите ти чорба ще сваря. Страших ти меча. И аз твоя струших. Сега я те видя. Как ще си служиш с копието? Лошо се целиш. Струши ти се копието. И твоето се струши.
знае. С голи ръце ще се бие. Ах, да те видя сега, селенино. Като те притисна, така. А сега ще ти хюбе белите ръце. Ще ти прибия пъргавите нозе. И тук върху... върху лъжния пасък ще те хвърля. Бухте! Какво ще прави сега, а? Виждеш ли този остър меч? Ще разпоря мощните ти гърди, че да видя руското ти сърце. В руското сърце ще видиш истинска чест и любов към майката Русия. Ей, верно, излезе, че не си голям богет. Иля Муровец, сигурно ядеш малко хляб, а? Що ми взям един? Си засищам глад. Аз пък изяждам по 3 пещи хлябове, а в чорбата цял вол. Какво от той? Моят баща имаше крава Лакомия. И? Тя много ядеше. Пукна най-сетне. Ще видим кой ще пукне по-скоро. Сега като те притисна към земята още по-плътно, че да чуя как пръщат костите ти. Синко, Иля, не се страхувай. Ще прелея сили в жилите ти. Ще заякча богатирските ти ръце. Не позволявай на врага да препуска по мен, да ме тъпче с коне, да затъмни ясното слънце. Пръщ се, татарино! Пръщ се! Коледа като перце! Къде си, цар Калине? Меча! Изпуснах си меча. Иля, нали те победих? Точно щях да те посека като пиле с меча си. Ах, магиосник си бил ти! От руската земя силите ми се отруиха. Ой, татари! Дръжте вашия цар! Сега ще те завъртя 3 пъти над главите им. Нави, врагове народни! Те ви изминаха всички! Ще ви помета до един! Милост, милост! Нави, за сълзите ви чита! Милост! Нави, за сълзата наша кръст! За обидите зли! За нивите запустели! За грабежите пешки! За обидите! За цялата руска земя! Умирам! Дано не видим вече руски хора, дано не срещнем пак руски богатири. Е, ти, татарино, място е. Влез в шатрата на царя и ми налей потир, ама силно вино. Ай, Иля, Муроме, ще вляза, ще налея, само ме пущи. Не, това е малък потир. Я дай тук ветрото. Така. Айде сега. За слава на майката Русия. Ай, спи ветро и половина на един дъх. Ай. За нашето ясно слънце.
Хванахме. Внимавай, внимавай да не ти отхапе ръката. Чак, още е разярен. Подай, подай лъжето, ти дръж. Ето тук, тук, единия край, аз други. Готово. Готово. Бива се, истинска мечка стръвница. Хубава работа свършихме, богатирю. Само нямаше да мога да се справя. Как ти е името? Да го запомня. Алеша Попович. Добър лов беше, а? Ловът е добър, когато ловците си ги бива, Алеша. Така. Хайде, хайде да пинем по глътка. Да пинем, ама няма какво. А, има, има. По глътка има. Ето, зими. О, така, за твое здраве, ловеца. Ух, хубаво вино. За нашето запознанство, богатиро. Не е лошо. А сега е време за обяд. Ще направим трапезата ето тук, на поляната. Подай. Подай ми торбата, Алеша. Няма да има време за обяд, ловеца. Защо? До къде ще бъдеш? Чакай. Ето пак, чуваш ли? Да. Мечката ръмжи. Нищо друго не чувам. Да, мечката стръвница ръмжи, ама тя и да ръмжи не е страшна, защото я вързахме. Друго ми се причува. Ти за какво говориш? Не те разбирам. За вража войска говоря. Нали ти казах, че всички богатири напуснахме Киев? Каза ми, княз Владимир ви натирил. Да, ама врага не спи. Все ходи покрай Днепър, се слухти, все войска събира. И ако нападне града, кой ще го отбранява? Прав си. Ние тук мечка стръвница ловиме. Ама друга мечка може да тъпче житата ни, да пие виното ни, да плени и плечкосва богатствата ни, да. Да мъчи народа ни. Слънцето ще се скрие, мрак ще настъпи и всички ще погинем. Няма да погинем. Руският човек никога няма да погине. Това ти казвам аз, Алеша Попович. Слушай, това са богатирите. Да. Иля Муромец ги води и Добриня Никитича с него. Препускат из руската степ. Тръгваме, конче! Скоро ще ги настигнем! С Богом, ловецо! С Богом, Алеша! Добър човек си ти! Силен, смел, красив!